Казвам колеги, защото тук всички сте художници фотографи и от днешната изложба виждаме, че достоинство художник-фотограф носи това име. Благодаря ви за прекрасната изложба, която разбрах, че за първи път клубът предлага такава красива изложба в залите на художествената галерия в Сливен, така че се надявам да не е последната, защото нещата, които ни показвате днес, лично на мен ми напълниха душата. Лично аз много харесвам нощните снимки. Тук на едно място виждам много такива прекрасни епизоди, не само от нашия град, не само от България, но от целия свят. Разбрах, че са вашите фотографии. В момента се чувствам точно като на светско събитие с много камери, много фотографии. Искам да благодаря от тук на Йордан Миронски, който беше двигател на цялата изложба, който беше изключително настоятелен в последните 2-3 седмици и благодарение на него и на всички вас е тази изложба. Голяма радост е за клуба, че Костас вече е в него и давам на него думата да открие тази изложба. Всички знаете неговите прекрасни фотографии, но нека да кажа нещо от кухнята на самият клуб. А който друг иска да сподели нещо за изложбата, защото всички вие сте участници в тази изложба, заповядайте след това. Костас, много искам да разкажа за тези нощни снимки, защото знам, че е много трудно да се прави нощна фотография. Това са специални осветления. Има и хора, които не се занимават професионално с фотография. И е много интересно как се случват тези прекрасни кадри. Ние сега ще го кажа. Бях студент, когато направих първата си нощна снимка и една от моите първи почитателки, със студентка моя, гледа една нощна снимка и така беше купола на парламента. Това е моята любов в Будапештинския парламент. И ми вика, много хубаво, как е правена със светкавица ли? Примълчах и към явно тя, колежката, ще работи в печата и ще се занимава с фотожурналистика. Въобще, това правенето на нощна снимка е, който не е правил, само той не знае как се прави. Не е никак лесно, но един път хванеш ли мочолана е много лесно. Но за самата кухня искам да кажа, че познавам нашия фотографски клуб от 4-5 години. В самото начало, когато още търсеше мястото си в културния живот този клуб и даже се търсеше място постоянно, където да се настани, се спомням, че се видяхме с ръководството на общината, които така по сърце взеха тази още нова прослойка културна, която да прилетят и да я подпомогнат. С каквото можа общината помогна, но, както казваш, благодарение на пружината, наречена Данчо Миронски, който е действително един много енергичен човек и много прави за това да събере пиленцата под крилото си. Без такова нещо не е възможно да стане някакъв клуб. Направихме един клуб в ДНА, който почва вече да показва така някакви сериозни признаци на творчески живот. Когато търсихме ние формата за изява, тогава така общото мнение беше да намерим такова място, каквото е тази прекрасна зала и специално искам да благодаря на тебе и на всички, които взеха по сърце нашата потребност от салон, където да можем да си изложим снимки, защото едно е да се сложиш по Димитров ден, някакъв простор, така да си постариш снимките като пране. Много е пичовско, много е весело, но като завали дъжд, нали всички почваме да бягаме, кой да ги правим, да ги сложим. Друго си е да имаш един такъв хубав салон на високо равнище, който вече в Сливен се утвърди като място, където се влагат много сериозни изображения на много хубави екземпляри на изобразителното изкуство. Ние
в разговорите си в клуба решихме да направим редовна тази наша изява. Търсихме му времето и понеже аз съм малко маняк на тази тема, не искам в следно всичко да става по време на Димитровденските празници или около майските празници на културата, когато толкова е наситено с култура, че някак така ще се загубим. Ще ми се ние като фотографи да си намерим една нова ниша, ако трябва да си проправим една нова ниша, едно така време, което е събуждане на природа, на година и така стигнахме до извода около Великден да правим едни наши редовни изложби. Сега, дай Боже, това нещо наистина да стане така, да станат редовни тези наши изложби. За тази първа изложба не бих казал нито лошо, нито добро, защото някой ще се разсърди, друг ще каже, абе, не знам какво си, не знам що си. Общо взето материалът е на равнище и ми се струва, че независимо от това, че може много неща още да се желаят от към чисто професионалната част и помежду си ще ги обсъждаме тия неща, мисля, че изложбата е на едно добро професионално равнище. Прекалявам много с оценките, защото в крайна сметка аз също съм изложил свои снимки тук, но ми се струва, че се справихме добре с тази наша първа задача. Успех, честито, да дойдат момичетата с носилите, да носят лентата и да дойде и премиера да резне лентата. Ти ще режеш лентата. Честито, смятам, че изложбата за открита. Преди да кажа, заповядайте да разгледате изложбата, мен ми се вижда много дълъг период, това е цяла година, Коста, да чакаме до година на същото място да се съберете. Да, това не означава, че ние няма да И в момента, когато ти каза, имаме един прекрасен двор в къща Миркович, така че и лятото можете да направите изложба отново в галерията. Отново ви предлагаме място, тъй като на мен много ми хареса тази изложба, честно ви казвам. Може би и тематично вече да започнете да ги правите изложбите. Знам, че клуба развива изключително сериозна дейност. Много сте. Благодаря ви, че не избрахте като галерия да тръгнете от тук с първата си изложба. На добър час, дай Боже откупки, защото кадрите ви са великолепни. И благодарение на господин Миронски има чаша вино. Заповядайте. И още веднъж благодаря и весели празници ви желая. И много снимки